Здравейте, любители на котки! Аз съм Милена Иванова, а днешното видео ще е на тема избягали домашни любимци, по-специално котки, и превенцията за това нещо. Как да намерим избягалите си домашни любимци и как да ги предпазим от повторно бягство. Котките са големи бегълци, особено в ранната пролет и ранната есен, когато е техния период на разгонване. Дори да са кастрирани. Много от вас знаят, че котката дори да е кастрирана, пак е под властта на инстинктите си в различна степен. Различните котки в различна степен. Така че това, че те са кастрирани, не означава, че са 100% застраховани от бягство по любовни причини. Според статистиката, на всеки 100 котки 15 бягат. Или някога са бягали. 60% от избягалите котки се намират, а само 30% от тях се връщат сами. Така че широко разпространеното не се безпокой, тя ще се върне сама, те се връщат. Изобщо не би трябвало да разчитате на това нещо. Бързата реакция, когато разберете, че котката ви избягала, е много важна. Котките са силно териториални същества и имат малки територии. Когато котката ви избяга, колкото по-бързо реагирате, толкова по-бързо ще я намерите. Ако трябва да си послужиме с някакви цифри, територията на една котка е от около 40 метра, най-много до 150 метра. Или ако трябва да си послужиме визуално с брой на къщи, тази територия включва от 2 до 17 съседски къщи. Първото, което трябва да направите, когато установите, че котката ви е изчезнала, е да потърсите наистина навсякъде у дома. Особено ако имате бебе-коте. Бебетата котки са склонни да притихват някъде за много дълго време и да не се обаждат, когато ги викате отчаяно. Това е свързано с инстинкта им за оцеляване в природата като бебета. Не само котките, но и други диви животни не се обаждат, докато не чуят гласа на майка си, каквото и да става. Когато имате голяма котка, която не може да откриете, трябва да потърсите зад дивана, под леглото, зад дълги завеси, в скрин, в кош с мръсно бельо, в пералнята, в микровълновата дори, в фурната на нормална печка, на върха на гардероба, горе на високо, може да се е качила на библиотеката. Просто трябва да сте изчерпали всичките варианти в къщи. Когато се уверите, че котката ви не е вкъщи, котките обикновено хващат нагоре по стълбите, така че тръгнете нагоре до последния етаж, звъннете на всички съседи и ги уведомете, че котката ви е изчезнала. Нека проверят от домовете си. След като изчерпите вариантите у дома или у съседите, ако живеете в блок, следва търсенето навън в квартала. Независимо дали живеете в блок или в къща, имайте предвид, че отново повтарям, котките имат малки територии от около 40 метра, най-много до 150, което прави от 2 къщи до 17 къщи. Обикновено те се движат по стената на блока или на къщата, не прекосяват открити пространства. Трябва да се уверите, че не са в някой храст, не са се покатерили на близко дърво. Трябва да претърсите всички мази с фенерче, не само вашата, но и на съседите. Ако имате съседски къщи, обязателно проверете в гаражите. Помолете да ви пуснат в техните мази, в техните тавани, в гаражите им. Нека проверят в домовете си. Във всеки случай всичките ви съседи трябва да са уведомени, че търсите котката си. Когато търсите животното навън, имайте предвид, че най-добре е това да става нощем в интервала между 23 часа и 6 часа сутринта, когато всичко е притихнало. Търсенето по светло или когато не всичко е притихнало, има доста шумове, макар и да е тъмно,
шанса котката ви да се покаже и да откликне на гласа ви, дори да го чува и да го познава, е наистина много малък. Въоръжете се с фенерче, въоръжете се с търпение, извадете най-ласкавия си глас, в никакъв случай не крещете високо и тревожно, а ласкаво и мило, така както котката ви е свикнала да чува гласа ви от дома. Ако вземете подкрепа от близки, нека сте общо не повече от 3 човека. Като само вие викате котката си по име. Те мълчат. Те могат да ви помогнат само с носене на клетката на котката. В случай, че я намерите, веднага да сте готови да я сложите в нея. Знаете, че много котки са в извънредно състояние и оказват съпротива, когато собственика им ги вземе в ръце. И е твърде вероятно при намирането на котката тя да скочи отново, да ви издере целия и отново да я изгубите. Така че един помощник с контейнер и с котешка храна също няма да е излишен. Но викате само вие. Човекът, който е най-близък на котката и чийто глас тя най-добре познава. Може да запишете звук от отварящо се лакомство, който котката добре познава и на който би реагирала дори на улицата. Може да го запишете на телефона си и просто да пускате записа. Също с викането на котката може да направите запис, а не да го правите постоянно. Другото, което може да направите, е да пуснете обява бързо във всички животински групи във Фейсбук. Знаете колко много има в България. Аз поне съм член на над 30. Правите една обява и я разпространявате във всички групи. Нека обявата ви да съдържа актуална снимка на котката в близък план, фронтален. Напишете какъв е пола й, какъв са цвета на очите, особени белези, кога и къде точно е изчезнала. Обявете награда, ако можете да си го позволите, и дайте контактите си. Ангажирайте колкото се може повече хора. В тези котешки групи има хора с много голям опит в намирането на котки, така че ако някой от тях лично се ангажира или ви помогне с енергията си, само психическата дори, това също може да помогне. Много важно е да разлепите плакати в квартала. Как се правят тези плакати? Трябва да са в няколко размера, да има много големи, примерно формат А3, да са с много сигнални цветове, нещо цикламено или цвят лайм. Електрически цветове трябва да са, които светят като светофари отдалече. Сложете ги на кръстовища, на комуникативни места, на спирки на градския транспорт, на големи хранителни магазини или на бакалиите, там където всеки отива в квартала. По-малки плакати може да сложите А4, също така в ветеринарни кабинети, в клиники, в животински магазини. Те са по-удобни за поставяне и също така може да опитате с флаерчета. Всеки, който срещнете или стане свидетел на това как търсите котката си, да знае, че тази котка се търси. Дори да ви се обадят с фалшиви сигнали за котки, които много приличат на вашата, но не са вашата, пак това не е излишно. Това означава, че хората са в аларма и са готови да помогнат и са съпричастни с вашия случай. Дори психологически това много подпомага процеса на намиране на котката. Колкото повече хора знаят и се стремят да помогнат, толкова повече енергия се налива в този процес. Не трябва да претрупвате плаката с много неща, но трябва да го обновявате на няколко дни. Нямате си на представа колко често хората свалят такива плакати по непонятна за мен причина, но ви го казвам от опит. Просто трябва да подменяте плакатите буквално на няколко дни. Дори седмица е твърде дълъг срок. И бъдете сигурни, че променяте цветовете на плакатите. Нека се вижда, че държите нещата актуални,
че това не са плакати, които просто седят така и са изоставени и забравени. Смените цветовете на плакатите си. Твърде вероятно е котката ви да се върне сама. Пожелавам ви го. Тогава ще бъдете едни от тези 30%, на които домашните любимци сами са се върнали. Твърде вероятно е котката да се ориентира по магнитните полета. Някои животни са много добри в това. Според статистиката, по-скоро женските животни са склонни да се връщат. Те са по-добре ориентирани. Не знам по какви причини. Независимо дали живеете в блок или в къща, трябва да сте сигурни, че сте оставили входната врата открехната. Поставете нещо така, че да не може да се затвори случайно. Ако живеете в блок, уведомете съседите си да не затварят вратата или сложете една бележка по какви причини входната врата остава леко отворена нощем. Също така някои хора остават и не входната врата, а на дома си вратата леко открехната, което е голям риск наистина, но съм чувала за доста такива случаи. Може да оставите включен бейбифон долу, така че обикновено котката, която се завръща, мяука, както този господин, който чувате тук, докато правя видео и той иска нещо. Може да чуете мяукането и това да ви събуди и да скочите и да я намерите. Можете да сложите камера и да преглеждате записите. Много случаи съм чувала за котки, които се връщат нощем към дома си по едно и също време, но не успяват да влязат, защото входната врата е затворена и защото биват прогонени от кварталните котараци, които бранят територията си. Така че една камера ще ви даде ясна представа, ако котката ви се връща горе-долу, в колко часа се връща. И наистина ще ви убеди в това, че трябва да отваряте входната врата. Може да сложите кашонче с одеялцето на котката, така че тя, когато се върне, да подуши нещо свое и да остане, а не просто да се върне, да направи опит и не можейки да си влезе, отново да избяга. Едно кашонче с познато одеялце може да я задържи. Може да опитате с хуманен капан, също така, който да покриете с някакво одеяло, да не личи, че е капан, да сложите вътре лакомство и може да уловите и не вашата котка, но може и нея. Това са варианти. Нещо много важно, когато търсите котката си, ако чуете котешки конфликти, виене, бой на котки, много вероятно е вашата котка да е в епицентъра на този конфликт. Независимо дали е мъжка или женска, новите в територията животни биват посрещани с голяма неприязън от местните котки. Така че чуете ли котешки боеве, тичайте натам. Шансът вашата котка да е в епицентъра на всичко това е над 90%. Каква е статистиката при изгледите да намерите домашния си любимец във времето? Около 33% е вероятността да намерите котката си след втората седмица от изчезването й. И 56% е вероятността да я намерите след втория месец от изчезването й. Така че този процент на вероятност да я откриете нараства във времето до втория месец. След втория месец, за съжаление, се наблюдава спадане в тази вероятност. Най-важната част от видеото е превенцията на бягството на домашните котки. Какво може да направите, за да не се случи това нещо на вас? Или ако ви се е случвало, да не се повтаря. Котките бягат по две причини. Случайно или нарочно. Когато котката бяга случайно, това може да е когато някакъв дразнител привлече вниманието й. Примерно птичка, пеперуда, някакво насекомо, което тръгва да гони. Може да се подхлъзне по невнимание, ако ходи по дъждовно време, по парапета на необезопасен балкон. Ако имате повече от една котка, докато играят и се гонят една друга, могат да се бутнат. Когато котката е разгонена, разбира се. Най-честата причина. Котката ви може да бъде подплашена от силен шум, също така, докато си почива на необезопасена тераса или прозорец. Котката ви може да напусне дома ви и съвсем преднамерено. Това става по няколко причини.
Най-често, когато се чувства застрашена в собствения си дом. Особено ако имате котка, която живее на първите етажи, има в близост дърво, по което тя слиза и се разхожда наоколо. Води се за свободна котка, полудомашна, полусвободна. По това дърво обаче могат да се качват и други котки, които да я застрашават. Най-често такава котка в един момент решава да намери друго място по-безопасно. Второ, ако котката ви е болна и изпитва болка, тогава може да потърси по-голямо уединение извън дома си. Или когато приемате нов член в семейството си, примерно роди се бебе, или ви дойдат гости, които ще останат за известно време, или просто доведете нов домашен любимец, друго коте или куче. Тогава бъдете готови, очаквайте нещо подобно. Как да предотвратим бягството или загубата на домашния си любимец? Първо, много е важното да сложите на котката си безопасен нашийник. Нашийник, който се отваря при рязко дръпване. Така котката ви ще остане жива, макар и изгубила единствения контакт с вас, но това е по-важно. Все пак, на този нашийник трябва да има вашите контакти. Няма нужда да слагате звънче или пластина с името на котката си, защото така няма да стигнат до вас. Само един гол нашийник, ако носи котката, това просто ще означава за хората: Боже, тази котка се е изгубила и има стопани. Но кои са тия стопани? Или, котката ви се казва еди как си. Но какво значение има за хората как се казва котката ви? Те искат да знаят вашите контакти. Масово в България хората слагат просто едни нашийници на котките си без никакви контакти. Много важно е, ако котката ви все пак изгуби нашийника си навън, една по-здрава застраховка за това, че могат да стигнат до вас, е микрочип. Ако котката ви обаче не е породиста, за нея единствения шанс е наистина да бъде забелязана, ако има нашийник с вашите контакти. Друго нещо, което може да направите, за да предотвратите бягството на котката си, е да я кастрирате. Всички предполагате, че ще кажа това. Много важно е да кастрирате котката си, ако искате да сте сигурни, че тя няма да избяга при следващото си разгонване. Действително, от опит знам, че някои животни, дори не кастрирани, не са склонни да бягат от вкъщи. Но това е голям риск. Когато котките са разгонени, те са склонни дори да скачат и да си отварят входната врата. Така че се уверете, че имате секретна брава на входната врата, която котката не може да отвори. Когато излизате, винаги приберите котките си, дори да са на двора. Вкарвайте ги в къщи. Ако живеете в апартамент, вкарайте ги вкъщи, не ги оставяйте на балкона, защото във ваше отсъствие могат да бъдат подплашени от нещо, от заря, от изстрел, от спукана гума, от всяко нещо. Докато не сте там, не може да знаете. Котката ви наистина може да избяга в незнайна посока. Когато живеете в двор, непременно трябва да го подсигурите със специална котешка ограда. Продават се в Алиекспрес, в Алибаба съм виждала. Тези огради пречат на котката ви да напуска двора. Представляват едни ролки, които се слагат горе на върха на оградата, и когато котката се покатери по нея и се опита да я прескочи, ролката се върти, тя не може да се захване с лапи за ръба на оградата и пада обратно в двора ви. Да, инвестиция е действително, но не е непосилна и действително ви осигурява спокойствие, че вашата котка няма да безпокои съседите ви, защото много често котките правят част от територията си и съседните дворове, което не винаги се харесва на съседите, да не кажа никога не се харесва на съседите
И това вече застрашава живота на котката ви. Много важно е да осигурявате на котката си някакви преживявания в къщи, така че тя да не скучае и тази скука да не стане причина тя да иска да бяга от вкъщи и да си я набавя навън. Осигурете така наречения котешки телевизор в къщи. Това е хубава гледка на прозореца. Сложете и котешко легло или котешко дърво, нещо на което тя да си лежи и да наблюдава какво се случва навън. Такава котка винаги е забавлявана. Тя никога няма да има причина да търси забавление навън и да бяга. Когато намерите котката си, тогава сигурно сте като човек преживял самолетна катастрофа, защото тези от нас, които сме го преживявали, знаем какво е. Дори да е стресирана котката ви, моля ви, веднага я заведете на ветеринар. Няма защо да чакате тя да се оправи от стреса и тогава да я заведете на ветеринар. Нека той я прегледа за рани, за ухапвания, за следи от борба с други котки, да я обезпаразити външно и вътрешно, да почисти кожухчето евентуално от масло на коли. Те се крият под колите много често, влизат дори в двигателите. Също така е важно да се направи тест за котешки спин. Защото ако котката ви е влязла в конфликт и е била ранена от заразена котка с котешки спин, колкото по-рано знаете за това, толкова по-голям шанс имате за превенция на това заболяване, да почнете да го третирате още преди да се е проявило. Още какво може да направите след като намерите котката си? Влезте в котешките групи, където сте пуснали обяви, актуализирайте ги, кажете на всички, че сте намерили домашния си любимец. Това наистина е важно за самия процес. Така вие го финализирате, вие го затваряте. Другото, което е също важно, че много хора, които са във вашето състояние и също търсят домашните си любимци, ще бъдат окуражени. Нека тази новина бъде разбрана и от тях. Направете си труда да минете по обратния път и да махнете всичките плакати, които сте слагали. Това е също част от затваряне на този процес. Също е важен. Има котки, които наистина са изгубени при невъзможни за откриване обстоятелства и това кара стопаните им наистина да са безпомощни и отчаяни. Примерно котка загубена в нищото, далеч от населени места, котки загубени сред природата, по време на къмпинг, котки загубени в Балкана, котки в места, където нямат никакъв шанс за оцеляване. Няма къде да намерят вода, няма къде да намерят храна. И знаете, че вие няма как да останете достатъчно дълго време там, че да ги търсите, докато ги намерите. Дори тогава има начин. Има начини за промяна на обстоятелствата и за промяна на действителностите. Така че съм длъжна да споделя и тази информация с вас, независимо как ще я приемете. Лично аз съм върнала котката си при невъзможни обстоятелства, именно с тези методи в комбинация. Числото на Грабовой за намиране на изгубени предмети и домашни любимци е поредица от числа, които се произнасят като прости. Прави се визуализация, концентрация или медитация с тях или комбинация от тези неща едновременно. Започват да се изговарят на глас, после влизат в фаза, в която се произнасят на ум, докато притихнат и изчезнат сами. Тогава оставате в едно тихо пространство и следващата фаза е когато започвате да излизате от него и да се пробуждате отново. Не дейте да насилвате тези фази. Нека си бъдат толкова дълги и нека свършват по естествен път. Особено за тихата фаза, в която числото спира да се повтаря дори на ум, това е най-важната фаза. Това е фазата, в която обстоятелствата се пренареждат. По-чувствителните хора могат да усетят това и физически. Друго, което може да направите, е да изписвате просто благодарност на лист хартия, така както се учат думи по чужд език. Изписвате много пъти. Благодаря, че намерих котката си. Благодаря, че намерих котката си. Благодаря, че намерих котката си. Докато се изморите. И това по няколко пъти на ден. Благодарността привлича
това, което закачите за нея. Просто вие предизвиквате това, което искате да стане, като предварително благодарите за него. Може да кажете и едно утвърждение от типа какво, кой, кога, как. Примерно, да намеря котката си до края на деня успешно. Казвате го само веднъж, като разбира се заменяте името на котката си и времето, което си давате за откриването й. Това време може да бъде до края на деня, до 2 седмици, до 1 седмица, до 3 дни. Трябва вие да усещате, че този срок е реалистичен за вас. Наистина, трябва наистина да помислите кое за вас е реалистичен срок и точно него да кажете. Повярвайте ми, това много работи. Аз намерих котката си по този начин. Просто подгответе и одялцето, подгответе и паничките, всичко подгответе за завръщането й и просто идете и я доведете. Това беше всичко, което можех да споделя с вас по темата избягала котка. Надявам се и съм сигурна всъщност, че ще ви бъде от полза. Използвах доста материали, синтезирах ги и направих нещо на български, защото на български няма видео по този въпрос. И наистина аз като собственик на 2 котарака, които са бягали по няколко пъти, съм минала през всички кръгове на ада и също съм намирала и котки на други хора. Чувала съм истории на хора, които също са намирали котките си по най-невероятни начини, също и по най-обикновени начини, така че усетих, че е дошъл момента да споделя този опит. Да не забравяме, че юли месец е месецът на превенция на изгубените домашни любимци. Имаме си специална дата, това е 4 юли, денят на превенция на изгубените домашни любимци. Да не допускаме. И също важно е котките да могат да наблюдават интересни неща от околния свят безопасно, без да има опасност да скочат, да се наранят, да избягат, да напуснат неволно територията си и да се вкарат в опасност. А на вас да ви побелеят косите и да ви съкратят живота.